Това не е близо до... Виж го генерейтъра, човек. Виж генерейтъра, човек. Фак. Това се едно на Amplified си го... Я чай. Си го рендерва, човек. Вече е F2. Трябва да го снимам това, човек. Къде сме, човек? Къде сме, амана? Че се нахраним. Аре, човек. Няма къде сме, човек, ама... Аре, ама напред. Къде си, къде... А, не. Аз съм буквално за теб през цялото време. Някакво, това така си го представям, все едно сме на Skylands в момента. Сещаш се някакво такова? Skylands? Ако бехме на Skylands. Да. Ако бехме на Skylands, чакаме да намерим Village. А, има ли нова версия на Skylands, трябва им? Трябва им. И тук ще ми даде една идея. Няма да казвам какво е. Въобще не е да снима на Skylands, сигурно. Ние няма снимаме на Skylands. Нещо друго със са. Няма да кажа какво. За какво са отива нагоре? Не знам, да издадем хубав изглед към всичко и да разбереме какво е. Ляво, дясно, пред. Как ще слезам се? Трябва да заобикавам. Ляво, ама просто да видим на къде ще ходим. Ляво, дясно, пред. Направо. Това не е право, това в момента е... Чакай, сега това е направо. Ево, так. Ево, направо. Аре, чек. Не, ще намерим вели части, кам. Да, мислят. Това... Знаеш какво не е гадното, че се може да ни... Я виж надясно. Че още малко направи. Виж как го е генерирано надясно. Може би там, може да има вилич. Знаеш якото, че може играта вече да ни е генерирала вилич, който ние да не сме го видяли. Евентуално. Ела надясно да видим. Може не... Виж наляво как е генерирано, че. Да, но е... Дейм, тази планина. Epic shit. Има крави, човек, има крави, това е знак. Това е знак на Village, човек. Его е. Аз съм убеден, бата, има ли Village? Village? Не, човек, има океан и отпреде некрополис, човек. Виж, това е като Титаник, човек. Некрополис. Некрополис. Напред. Ще го снимам това. Некрополис. Това дясно е некрополис. Е, това ето. Отдясно, Некрополис. Некрополис. И аз го снимам. Аре, дай газ. Аре, ви ме, какво става са? Виж го това, какво е генерирано, човек. Айде, стигнахме до океан. Айде, спокойно, вярвай. Продължаваме тука. Продължаваме наляво, не напред. Това е новото напред, бат. Това е новото. Това е новото напред, ще стигнем някъде, споко. Ще ми интересно много как... Не, всъщност ние няма се връщаме, всъщност. Не, няма се връщам. За кого се връщам? Не, аз знам как мога да се върна. Как, ще умре? Някой не, някой мога да се върха, да се телепортирам. Да, човек, това е и... Другия вариант е да пътуваме ужасно много време до там. Да, до място, да ти изобщо не знаме къде е. И другия вариант е да направим нещо, което го направихме ония път. Какво? С Иво, да бяхме на острова на две купчета разстояние. Не. И да направим един огромен път, човек, до къщата. Оф, бате, не ми се занимава с повече БДЖ-то, сещаш се. Не, знаеш какво, мога да направим метро. Къде да стига до тука. До Вилиджа, да. Маше е бати дългата цигания, бате. Не трябва да го направим извън кадър или да я знам. Да, определено извън кадър, бате, или нещо по стримове ще занимава. Ще бъде ужасно дълго време това. Да, защото направо пълен хуй, бата ще. Ре, обещахме си, че ще намерим, нали, Village. Обаче, стават още 50 минути, докато почнем стримам. А още не сме намерили Village. Еми, човек, предлагам ти я паузираме, сеш, докато намерим Village. Не, няма паузираме, ти отиси, няма смисъл. Какво? Да, се ще прозвят къде ще търсим Village и няма намерим. Еми да. Това ще бъде целите епизоди, сме просто на адвенчър. А, его е, това е, бе! Това ни трябва. Ела на тук. Аз тук го виждам. Верно ли? Да. А, добре. Да. Аха. Добре. Видей, бъд. Да, си продължавам на това. Значи, нашето е нещо като огромен континент. Сещаш се? Да, бе, бате. Сещам се. Пак ще се върнем към Некрополис, ама. Чай се, тук падна просто. Ау. Айрон. Окей. Знаеш какво ми трябва, човек?
Е, това ли ти трябва? Модел. Не, ми трябва това. Какво ти трябва? Трябва ми... Трябва ни човек. Някакво... Трябва ни герой човек. Герой, смисъл? Да, трябва ни герой. В тапорец. Трябва ни... Трябва сме герой човек. Знаеш, че на тука сега ще свърши преди... целият континент човек. Е, имам преди, че ни трябва герой човек. Виж, трябва сме... Нещо като Iron Man и нещо като... Venom човек. Ей, и... Само дайте, не мога намерим един тъп вилидж вече, 20 епизода. Не, взеш се, трябва просто трябва да си направим костюмите, човек. И ще оп. Аз съм си с костюма. Не, не си. Аз съм си с костюма. Аре скача. Не мога, човек, страх ме. А това между другото изглежда много яко тука. Ей, да, това изглежда много готино. Скиски, yes. Някакво такова... Да, е, снимал го вече. Аз си якото, човек. Накрая трябва да сложим, направим някакъв специален епизод само с снимки и през това време да говорим. Някаква ретроспекция да направим на поредицата. Да, бе, това ще го гледат сигурно 200 човека. Е, какво? Да трябвало някакво да правят и искат да убият време. Е, след ще направим ретроспекция, след ще говорим за бъдещето. За кое бъдеще, бе, бачи, на света? Ре, знаеш какво? Трябва да направим две лодки, човек, само на една там тренер. Или само напред. Само напред. Кобрат, имам дърво. Кобрат Пулев е казал... Имам дърво, ела. Кобрат Пулев е казал само напред, така че. Значи сега тук ще излеземе от тази циганика, ще завием надясно и само напред. Окей. Напред и две. Над ти едно. До те ще пак виж как са, някакви яки. Да. Окей, арчек, само напред. Е, са, не, чай, сега тук ще го минеме това и ще завием. Защото това не е напред, това е наляво. Ама това е наляво. Това е наляво. Е, на къде отима? Ей, сега ще видиш, само напред. Бате, къде отиваме? Е тука, е на тука сме. Е в тази посока сме, само на тук. А, срещу слънцето? Да, бе, това е напред, сега. Аха. Другото е ляво, другото е дясно, това е. Значи отиваме към... Каква посока това? Е, също каква посока това? Това е... Север? Това е... Тук го пише. Уест. Уест, какво беше? Е, запад, ма къде го пише? Е... F3. О, къде по-точно? Значи отиваме на запад. А, бе, на запад отиваме. Дивия... Той епизод ще се казва Дивия запад. Водния запад, по-скоро. Това е Тихи океан, между другото, защото онова там... Това верно е Тихи океан. Ей, знаеш какво само правим? Да отиваме от Европа към Америка, човек. Да, човек. Е, баси, май. Само, че от Европа към Америка не се отива през Тихи океан, а през Атлантическия. Що е? Той е свързан... Той е свързан към Тихи океан. Опа, опа. Опа, нещо се дженерейтва пред мене. Нещо така по... А? От мене абсолютно нищо не се дженерейтва, че... Не. Не, още всичко е подводно. Неко такова си караме лодките, бате, в залеза. Сеш се, аз... Аз съм като изгрева, ти си като залеза. Залеза, невъзможно е. За първи път няма да се откажа, ще продължавам докато трябва, докато е писано, докато вярваш. Това точно за епизода, човек. Има днес, но утре няма. О, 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 земя! Уа! Holy shit! Чакай, това е островче просто. Сигурен си? Да, аз ще го подменя. Това е просто островче. Да. Е, това е Мадагаскар, човек, спеко. Ей, чакай, значи ние сме близо до Австралия. Никва логика е, Мадагаскар е до Африка, бе, човек. Верно? Чакай, бе, как? Да, така. Нова Зеландия е до Австралия. Така. Прав си. Това го знае всяко хапе. Е, чай, как тога се казват тия островчетата близо до Австралия? Нова Зеландия? Върна. Да. Дейм. Нещо ново, бата, като играме на Майнкрафт. Мисля, че е доста забавно. А, вече, чай, аз въобще виждам ли ти къде си ти? Е, ти си точно... Аз на F5 в момента гледам как пътуваме, човек. Такава с задно и гледам... Назадно F5. Хе, да, всъщност. Опа, земя, отясно земя. Къде? Охо. Е, това е само островче, бе. Това е островче, спокойно. Чакай. Къде отиваш, бе? Ще дрифтираш? Да, направи, ще дрифтирам.